Ради, ти си много добър приятел. Мога да разчитам на тебе. Имаме ужасно... Имаме незабравими моменти и аз се радвам, че си ми приятелка. Понякога се караме, но то е за добро. За нашето добро. Миналото лято много се смяхме и най-ми хареса случката с чаршафа. Извинявай, да го сказах. Това лято също очаквам да имаме прекрасни моменти заедно. Имаме много снимки. Ти си знаеш всичко. И това не разбрах. Не знам дали си виждал. Пиши анимали обичаш. По-тъпо нещо не можах да разбера. Естествено, че не те обичам. Как да обичам животно като тебе? Базикам се. Ти си прекрасен човек.